След 5-дневно издирване полицията успя да открие и задържи престъпникът, избягал от пловдивския затвор. Зад решетките Тома Ендрев излежаваше 18-годишна присъда за различни престъпления, включително и за убийство. Как е успял да се измъкне от надзирателите и как бягството ще утежни неговата присъда? Въпросите са към Благой Бекриев. Здравей, Благо! Добър вечер, намирам се пред Пловдивския затвор. Мястото, от което Тома Ендрев избяга и в което 5 дни по-късно отново беше върнат. Той беше задържан тази сутрин около 10 часа в апартамент на свой приятел в квартал Кършияка. За полицейската акция съобщаваме сега с повече подробности. Докато полицията го издирвала в продължение на 4 дни, Ендрев се крил в този апартамент, при своя приятел, с когото израснали от детинство. За да го заловят, полицаите използвали хитрост. Било му съобщено чрез доверен човек, че приятелката му, заради която избягал от затвора, влиза в болница. Ендрев решил да я види. Напуснал апартамента и бил задържан. Заедно с него белезници щракнаха и на ръцете на приятеля, който го укривал. Той също е криминално проявен, а в апартамента полицията откри наркотици. Жилището отскоро се давало под наем. Никой от съседите не подозирал, че вътре се крие издирвания затворник. Предната вечер имаше голямо движение, през нощта се чуваше тропане на врати и асансьора, друго нищо подозрително. Съседите казаха, че са го видяли с нощи, бачето ви бил пил кафе. Не знам че. От магазина е взимал бира и с дърма. Кога? Еми с нощи, казват момчетата, аз не знам. Тома Ендрев беше обявен за издирване на 21 февруари. Късно вечерта успял да се измъкне от конвоя при преместване от затворническото общежитие към централния корпус на затвора. Той излежаваше 18-годишна присъда за различни престъпления, включително и за убийство. Сега присъдата му ще бъде увеличена. Бягството от затвора е престъпление, което се наказва с лишаване от свобода до 3 години. Те първа прокуратурата ще разследва защо сигналът за бягството е подаден с близо 16-часово закъснение и дали някой от конвоиращите е помогнал на беглеца. Все още не се съобщава какви са пропуските в охраната на затвора и как лишеният от свобода успял да избяга. Знае се, че при преместването не е използван специализиран превоз, което е грубо и драстично нарушение на правилата, както и това, че затворникът е бил без белезници. Благой Бекриев, пряко от Пловдив. Благодарим.